Иначе викаш да попиваш, попушваш, по жени не ходиш. Аре бе! Бай Давид! Аре бай! Дип траго! Обико! Към вратата! Да? Бай ти си дрът, верно е. Може съм дът, обаче съм умен. Майтап нема. Иначе... Още ма снимай. И да ма снимаш съм на кила и половина. Добре де, кво та бръка, за едното снимам как гензър де. Не мога да снимаш кога работя, ама снимаш кога съм се напил. Снимал съм и кога работиш. Ма това е много рядко. Затова да снимам повече, кога си пил. Аре бе! Аре бе! Честито, значи ти зет и всичко най-хубаво ти пожелавам. Идея. Попали ми за втория ден. Зет. Идея, викам, много съм доволен. Карам му до душанци, викам. Карам му до... Много викам, доволен съм дева. Викам, дева, Аферин Машева дирбакъл. Финансово го подпомага. Бай, ти ми кажи, какво значи Аферин Машева дирбакъл? Какво значи? Бим берекет версин. Берекет версин, Асава. Ама ти ми кажи, Дип Аферин Машева дирбакъл. Той знае. Това означава бим берекет версин. Това знаеш какво значи? Берекет версин.